Гледате Европа сутрин след 8 в деня на балотажа. И ни слушате на 105,6 за района на София. Днес продължаваме с образование и избори. Много интересна тема и анализ по нея ни предстои в следващите минути в студиото с професор Галин Цоков, който е професор по управление на образованието в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Нуждаем ли се от образователен ценз? Трябва ли да ни подготви образователната система по някакъв начин, за да гласуваме по съвест или по собствена воля? Разсъждения, пък аз и да добавя, какво пък като имаме една диплома или нещо черно на бяло от училище или университет, това как би ни помогнало, когато дойде ето такъв момент? Да правим избори, защото изборите са един избор, който ние определяме не само за себе си, а и заобщо за развитието на обществото. Тук може би ще трябва да разделя вашия въпрос на две части. От една страна образователен ценз. Мисля, че в 21 век, като страна членка на Европейския съюз, трудно можем да въведем определен образователен ценз по отношение на тези, които избират и тези, които могат да гласуват и да бъдат избирани. За там, разбира се, има ценз определени позиции. Но това, което според мен трябва да се направи още по-смело в нашето образование, средно основно, пък и във висше, е да се разширят така знанията, включително и определени социални умения на учениците, свързани с гражданското образование, с това те още от ранна възраст, още от училищна възраст, да се запознаят с механизма на функциониране на отделните институции, с характера изобщо на нашата обществена система. Защото това, което последно време така ме провокира и по което работя, е разделеността между знания от една страна и от друга страна умения и компетентности. Всъщност развитието на меките умения и на компетентностите, така наречените ключови компетентности на учениците и на младежите в нашата образователна система би дало възможност те един ден да направят по-информиран и по-добър избор, включително и на изборите. Добре, по тази логика аз си обяснявам, че е крайно време да започнем да възприемаме образователният процес като нещо, което започва извън онези институции, които са обозначени като образователни средища, като започнем от детската градина до училището и продължава след това. Ние кога точно ще сме готови с този процес, който обезценява точно тази среда от детската градина до университета? Ние трябва да сме още по-настойчиви в промяната и изобщо за нашето разбиране за училището и образованието на бъдещето. Защото това, което се обединяват различните изследователи днес е, че училището на бъдещето или детската градина или университета на бъдещето, те ще бъдат отворен тип организации. В тях ще се преплитат различни проблеми, ще се учи навсякъде, по всяко време, на всяко място и в някаква степен ще се промени сериозно и ролята и на самите учители и преподаватели, включително в университетите. В този смисъл ние не можем да разглеждаме образованието затворено в училището на индустриалното общество, а по-скоро образованието е отворено и се обръща образованието като преднамерен процес на развитие на децата в цялото общество. Затова и съвременните концепции, свързани с неопрагматизма, с конструктивизма в образованието, са много модерни и днес, защото те насочват всъщност образованието на младите хора в рамките на различни обществени институции, свързват го с това, което ще правят след това като професионалисти, защото вижте, в съвременното общество много трудно могат да се намерят и измеренията на бъдещия, включително пазар на труда. Когато детето, включително и семейството му, прави избор за професия. Да, защото ние много често говорим, че след 10, след 20, след 30 години някои от професиите, които са най-упражняваните в момента, няма да ги има, няма да са толкова търсени. Има такива теории. И къде е ролята на социалните мрежи, на социалните медии, на интернет в това образование на бъдещето? Всъщност, ако продължа вашето разсъждение, има наистина сериозни изследвания, които показват, че голям процент от професиите ще отмрат.
Едно изследване преди 2 години в Великобритания показва, че близо 60% от тогавашните първокласници ще упражняват професии, които още не са създадени. Тоест, вижда какво огромно предизвикателство има. Ами, ето сега една професия, забравих точно как се нарича, но хората, които събират тротинетките и ги зареждат. Много интересна професия, да. Всеки ден се раждат нови професии, айде да не всеки ден, всеки месец, половин година. И това е огромно предизвикателство пред съвременното образование. Как ние днешните деца ще ги подготвим така, че те да могат да бъдат добри професионалисти с професии, които още не са създадени. А ето за това сега повече политика в образованието не ни трябва или повече образование в политиката? Ами аз съм за повече образование в политиката, както във всяка друга сфера в обществото, защото наистина образованието е инструмента, дори някой така го наричат оръжието в кавички, разбира се, което може да промени света. Това е още една интересна тенденция от 30-те години на 20-ти век, така наречен американски прогресивизъм, започваш от Джон Джи, които са смятали като и теоретици, като практици, че всъщност чрез образованието и образователната система може да се промени и обществото да стане по-добро и по-развито. И винаги обаче, като говорим за значимостта, за важността на образованието в обществото, говорим и за престижа на учителската професия. И как да, той да бъде възстановен, защото със сигурност... Да, това е един много сериозен проблем, защото... Има проблем, да. Защото престижа на професията на учителя е важно от гледна точка на това как ще функционира изобщо образователната система и след 10-15 години нашето общество. Защото това, което в момента влагаме в образованието, то ще се прояви след 10 години вече под формата на по-образовани, по-грамотни и по-информирани хора, които ще работят в информационното общество. От тази гледна точка ролята на учителите е изключително голяма в съвременния свят. И много страни, много държави, те насочат своите усилия именно към това да определят учителите като строители на нацията. Да кажем, една Южна Корея, още по времето на президента Обама и неговото управление в САЩ, това бе изтъкнато на преден план. При нас има така един известен период, в който учителската професия като че ли бе неглижирана, в някаква степен не бе разгърнато нейното така огромно значение за обществото. Но аз бих цитирал само думите на Георги Марков в едно негово есе по Deutsche Welle 70-те години на 20-ти век. Той казва, ако за много народи историята пишат полководците, то историята на българския народ е написана от учителите. Само тези негови думи могат да покажат огромното значение на учителите и за нашата история, а предполагам и за нашето бъдеще. Виж сега, ако се пренесем в едно бъдеще, което може би ни е малко трудно да си представяме, до някъде не искаме, пък то може от друга гледна точка в сферите на фантазиите ни да се окаже много полезно. Да си правим клонинги. Взимаме си най-престижните учители и си ги клонираме. Най-ученолюбивите ученици и си ги клонираме. Най-добрите гласоподаватели, които ни вършат работа и си ги клонираме. Ето, решаваме си всички проблеми. Да, интересно е тази ваша теза за клонингите, но това, което пък аз смятам като моя контратеза, че както и да се развива и изкуственият интелект и възможността за клониране, смятам, че в училището на бъдещето ще се промени и позицията и ролята на учителя. Той, колкото и добър клонинг да бъде, да транслира някакви знания, да разгръща уменията и заложбите на учениците, ролята ще му е друга. Ролята ще бъде той да мотивира тези ученици и деца. Той по някакъв начин да ги насочва към бъдещето, да им разкрива перспективи. И затова се смята, че ролята, включително вече на днешният учител, е не толкова да транслира знания, а по-скоро да мотивира, да активира, да насочва развитието на своите ученици. Именно в това не ли включва и правото на избор? Учителя да може да внуши на учениците, че те имат право на избор, за да си говорим. Ама дали само да им внуши? Или да им осигури такъв, защото ето сега в контекста и на съвременните избори, дали ни внушават, че имаме избор, или наистина ни дават правото на избор? Ето, сега... Ако принесем изборите в класната стая, много от децата също нямат право на избор в хода на, да речем, на урочната дейност. Просто така е устроена класно-урочната система.
Но и днес има много учители в България, в различни иновативни училища, които променят средата, които дават възможност за избор на учениците. Защото когато детето има избор, когато то учи чрез правене и чрез действие, той вече и личностно обогатява себе си и има възможност по-нататък да бъде и по-самостоятелно и по-активно и в други сфери. Затова е много важно тази социална компетентност от меките умения и така наречените ключови компетентности, които са в референтната рамка, приета от Европейския съюз. Много говорим за теорията и практиката в училище. Има ли достатъчно практика в училище, достатъчно гражданско образование, часове, в които и не само частна класния, в които децата наистина да научават как да се държат сред обществото, след като завършат 12-ти клас и отидат в друг град, започнат да се оправят сами? Това е, може би, една от слабостите на нашето образование по традиция, че то не е толкова прагматично, както да речем англосаксонската система или както се е развивало американското образование под влиянието на американския прагматизъм. И всъщност това, което се прави последните години и се търси възможност за определени проблеми, промени, е точно образованието да се насочи към практиката. Знанията и уменията да се свържат с практиката, което дава вече възможност за формиране на отношение към света и компетентности. И затова сега много сериозно се говори за така наречения компетентностен подход в образованието, защото са важни не само знанията, не само академичните постижения на учениците. Много е важно да се развият тяхните силни страни, да се развият тяхния характер, за да могат те в бъдеще наистина да станат пълноценни хора и личности. И още нещо много важно е благополучието на тези ученици в класната стая в училище. Защото те дори да знаят много, дори да имат високи постижения на изпитите и изпитването, ако се чувстват несигурни, ако се чувстват дори депресирани и неблагополучни, те няма след това да бъдат ефективни в своята работа и като професионалисти. Така, вероятно ще вярват, а и ще имат право на избор. Да, де. Обаче сега ние си говорим за бъдещето и за едни процеси, за които много се надяваме по-бързо да се случат в образованието. Буксува се, но пък не може да отречем, че се правят стъпки, крачки или хайде да не се пренасеме на луната и онази прословута фраза. Но все пак, професор Цоков, колко е важна местната власт за тези процеси в образованието? Пак ако свържа миналото с настоящето и бъдещето, тя е изключително важна, защото, да речем, по традиция в миналото нашите училища, още от тяхното зараждане по време на турското робство, са управлявани от местните общности, от така речените училищни настоятелства. И България има и несериозни традиции точно от това на свързването на местната власт и така речената училищна община с училището и образованието, които в даден момент напълно естествено, разбира се, така в епохата на едно по-централизирано авторитарно общество бяха прекъснати. За радост последните години също много от общините насочиха своите усилия към това да подобрят образователните системи. Как? Тук ни е много важно да получим наистина реална представа, като ни кажете как и къде, примерно. Тъй като съм работил в Пловдив и пътувах днес от Пловдив, бих ви дал пример с община Пловдив. В последните години има три сериозни проекта, точно иновативни проекта, които се стремят да променят образователната политика в общината. Единият проект е свързан с въвеждане на Монтесори педагогика в детските градини, а сега вече е в началния етап на образование. Другият проект с въвеждане на облачни технологии в образованието. Над 53 пловдивски общини училища са вече в облака. И третият проект е проекта за иновативни училища в Пловдив, който започна още преди националния проект за иновативни училища. Това е един пример как местните политики, то не само на администрацията, но на цялата образователна общност ги подкрепя и участва активно в тях, може да промени ден след ден образователната система и това, което казахме, децата и учениците да имат избор в класната стая. Като казвате да промени, на мен ми е много любопитно. Вчера на гости ми беше доцент Бардаров и той каза, че напоследък поколенията се сменят много по-често, отколкото преди 20 години. Включително, според някои анализи и изследвания, всяка година
поколението може да бъде различно, с различни представи, с различни желания за бъдещето и различно настояще и начин на живот. Та в този смисъл, според вас, 18 годишна възраст, достатъчно ли са зрели младите хора, за да дадат гласа си, да направят този избор да гласуват? Може да се окаже от някоя гледна точка, че са и презрели даже, пък от други... В Щатите имаше, доколкото си спомням, такава идея да се гласува още на 16. В България как стоят нещата според вас? Мисля, че 18 годишна възраст е добра възраст за гласуване, защото тук трябва да кажем, че освен знанията, освен развитието на уменията, все пак човек, който проявява определена гражданска активност, давайки своя глас, той трябва да има и определена социална зрялост. Това, което казахте за поколенията, е много интересно, но също е показателно, че от една страна тези поколения се развиват, от друга страна тези поколения променят и своята активност. Защото характерно е за поколенията след 2000-та година, това е Z поколението, това е Alpha поколението след 2012-та година, че те са деца и младежи вече с много по-ярко изразена активност, включително и гражданска активност. Виждаме какво става сега с различните ученически вълнения, свързани с екологичните проблеми. Това не може да се случи преди 20 години. Просто различни са младите хора. Зет поколението, то не търпи внушение, то иска да действа, да бъде активно и може би това е залог за бъдещето на нашата страна. Как тогава това поколение и с какво може да бъде провокирано да бъде истински целенасочен гражданин, който се интересува от процесите в обществото и който да смята, че е важно да даде правото си на глас, стига да е преценил, че наистина му се предоставя избор и все пак харесва нещо от платформите, които се предлагат. И от друга страна, умеят ли кандидатите, като гледате и последната кампания, да ангажират вниманието на тези млади хора? Трудно в България, трудно върви този процес. Може би виждате, че някъде има кандидати, които са по-млади хора, които получиха доста подкрепа, точно може би от младите хора. Изобщо комуникацията между поколенията, ако го наречем едно политическо поколение, едно зет поколение, родено след на границата на 2000-та година, е трудна все още, съжаление, в България. За мен е много важно тези хора не само да имат избор, те да имат участие. Затова един много сериозен проблем е участието на младите хора, включително и на учениците в вземане на решения в училище. Те да не бъдат само ангажирани и провокирани отгоре надолу. Те самите да вземат решения за своето включително и образователно бъдеще. Тогава ще се променят нещата. Между другото, ние имаме доста интересен опит и в това отношение със създаването на ученически съвети, парламенти, но това не е масов процес, не е системен процес. Има на места, където те наистина много добре работят, но това трябва да се мултиплицира, този добър опит и да стане традиционен за нашата образователна система. Тук засягаме не да много моменти, които са свързани с психологията и с психологията на поведение в училищната сфера. Нещо, което, професоре, ще продължим и с следващите ни събеседници. За финал на нашия разговор, разбира се и от сферата, в която вие дълбаете и научно, и съвсем практически, какво бихте казали? Всъщност образованието е една надежда. Надеждата, че утрешния свят ще бъде по-добър и по-щастлив. И затова идеята за щастливите млади хора, благополучни в обществото, е много силна идея на така нареченото позитивно образование, съвременно позитивно образование. И всъщност моят призив към всички хора, занимаващи се в образователната система, да бъдат по-позитивни и да бъдат по-вярващи в децата, учениците и студентите, с които работят. Ще гласувате ли днес? Да, ще гласувам. Добре. Много ви благодарим за това участие. Благодаря в Европа сутрин. Темата със сигурност е с продължение. Професор Галин Цоков, експерт по управление на образованието. И ето тук е моментът накратко да ви припомним с какво ще продължим след новините в 8:30.